Така, значи казвам се Мария Димитрова, на 42 години. Презентацията много ми допадна. Сега ефекта върху моята кожа, нали, козметиката, която се презентираше, значи първо усетих доста влажна. След края на презентацията жива. Наистина жива кожа с живи клетки. Допира е съвсем друг. Бръчките, нали, в последствие, като се видях в огледалото, нали, са не толкова дълбоки. Контура на лицето се промени. Имаше една така подпухналост на лицето ми. Но видимо ефекта така доста скоротечен при мене, само, нали, от една процедура. Доволна съм. Да, бих закупила тази козметика в бъдеще за, айде да не ежедневно ползване, така ежеседмично ползване. Защо не ежедневно? Да, разбира се.